Здравейте! Започва Знание БГ от студиото във Варна с мен Нора Бочева. Днес в нашето предаване ще говорим за поредните постижения на варненски ученици. Акцент поставяме и върху атрактивните методи на обучение в училище и детската градина. Ето какво предстои в следващите минути в Знание БГ. Във варненското училище Найденгеров първи и десети клас имаха общ урок. Никола Стамов и Румяна Цветкова от Първа езикова гимназия с две първи награди за свои филми. Дария Дамянова, варненската финалистка в състезанието по английски език Кенгуру. В детска градина Маргаритка децата опознават града и учат правилата за безопасно движение по атрактивен начин. Първокласници и десетокласници от средно училище Найденгеров проведоха съвместен час. Малките правиха съчинение върху детска приказка, а големите трябваше да слушат внимателно и да им направят анимационно филмче. Екип на Знание БГ засне нестандартното занимание, за което педагозите твърдят, че има положителен ефект върху учениците. Малките ученици бяха разделени на отбори и търсиха правилните думи, за да завършат съчинението си. Големите откриваха подходящи цветове и форми, за да нарисуват интересно филмче. Първокласниците показаха бързина при откриването на правилните думи за своите съчинения. Разбира се, не се размина и без малки грешки, но като се има предвид, че и големите хора често грешат, учениците няма от какво да се срамуват. Платето заплувало, пилето завикало помощ, защото не може да плува. Патето спасило пилето. Патето се върнало във водата, а пилето останало на сушата. Някаква грешка усети пилето тук? Ами там няма чертички. Какви чертички тази? Какви чертички? Аз мисля, че отбора на зеленци се справи много добре. Беше страшно. Защо? Защото много хора ме гледат. А ти какво разбра от тази приказка? Че патето е спасил пилето. Колко е важно приятелството за тебе? Много. Ти имаш ли най-добър приятел и как се казва? Първата ми най-добра приятелка, защото аз имам две, е Саня, а втората ми е Ади. Би ли ги спасила, ако са в беда? Да. Забавно. Радвам се, че победихме, че нямаме нито една грешка, че пилето е спасило патето. Помага им, когато някой е наранен, дава му ръка да стане. Беше ми интересно. Да. И какво разбрате от тази приказка? Че патето и пилето накрая станали приятели, а патето е помогнал на пилето, затова станали приятели. Като пораснеш, с какво искаш да се занимаваш? Искам да стана помолок. Големите ученици, въпреки тинейджерската си възраст и интереси, останаха доволни от съвместния час. Е, забавно беше да виждам те как се забавляват от това, което сме направили. Особено като се даваше патите, това им харесва най-много. Вече се занимавам по професия, работя в няколко проекти и много ми харесва това колко интересно и различно може да бъде да се аниматор. Могат ли да бъдат интересни, да кажем, българските приказки за анимационни филми? Да, мога, защото в много от тях има митични елементи, които могат да бъдат представени по много интересни начини, които биха се харесали на малките. А теб, кой ти е любимия анимационен филм? Повечето от по-старите, може би, анимации, защото те са правени тогава на ръка и се вижда колко труд всъщност е вложен в тях. Часът, в който участваха учениците, се казва големите за малките и освен на екипност и състезателност, помага за сближаването на учениците от различни възрасти. По
по-леко усвояват децата материала. Във вид на игра те успяват да си намерят точните думички и да ги вместят в съчинението. Това е от помагалото ни по български език. Може много лесно да го направим в класната стая, те да си подберат думичките, да си ги напишат. Но във вид на игра, във вид на отбори, децата, съм сигурен, че разбраха много повече и им беше много по-интересно. Две филмови награди получиха 11-класниците Никола Стамов и Румяна Цветкова от Първа езикова гимназия във Варна. Като автори, изследователи и участници, те вече имат няколко филма в биографията си. През тази учебна година те, заедно със своите съученици и с помощта на учителката си Нели Димова, спечелиха награди с два свои филма. Васил Левски, Надеждата на един народ, победи в Националната ученическа конференция Васил Левски, Вулкан от човечност. А Паметта на Холокоста днес победи в Националната историческа конференция, посветена на 80 години от спасяването на българските евреи. Никола Стамов и Румяна Цветкова са наши гости днес в студиото на Знания БГ. Здравейте и добре дошли при нас. Радвам се, че ни гостувате. Да започвам с това. Какво ви провокира да направите тези филми? Всъщност, благодарение на нашия научен ръководител, госпожа Нели Димова, разбрахме за двата форма. Инициативата да направим филми беше наша. Ние се постарахме изключително много. Беше цяло приключение по пътя на създаването на филма, тъй като включваше много съвместна работа, трябваше да ангажираме много наши съученици също, които успяха да ни помогнат. Но финалният етап, който всъщност включваше защитата на самите филми, беше най-вълнуващ и много удовлетворяващ, съответно с успеха, който успяхме да постигнем и да покажем на какво сме способни. Никола, ето тук са и грамотите, тук е и плакета, който сте получили. Какво научихте като автор по темите, които работихте и реализирахте в тези филми? Това са две изключително сериозни теми. Първата, както споменахте, за Васил Левски, една необятна личност в българската история, която много трудно би могла да се пресъздаде като усещане, като емоция. И ние точно това се постарахме да направим с нашия видеоматериал. Да покажем Левски като човек, като личност, която се отрекла от всякакви битови, жизнени нужди и е посветила своето съществуване само единствено за свободата на един народ. Това се опитахме и мисля, че успяхме да покажем с нашия видеоматериал. Другият филм, Паметта за Холокоста, днес също толкова сериозна тема. Едни така много сериозни и много неприятни събития в човешката история. Там ние представихме как те са се развили в нашата област, във Варненския регион, с изключително задълбочено документално проучване, благодарение на експертите от Държавният архив във Варна. Ние се докоснахме до едни непоказвани до този момент документи, относно Варненското еврейско училище, относно репресиите и санкциите, които е имало в този период под натиска на Хитлерова Германия. И това представихме в втората ни филмова разработка. Какво успяхте да научите лично за вас по време на направата на тези филми? Защото нашите зрители в момента виждат кадри от филма, посветен на Васил Левски. Какво успяхте да научите лично за вас? Действително, това е един много сериозен изследователски проект. Много са документите, свързани с тази неповторима личност за България. Какво успяхте лично за вас да научите? Научихме и от двете ни разработки колко е важно съзнанието за историзъм, което трябва да присъства у нас.
защото както и към тези теми, а така и към много други, трябва да се подхожда с едно особено внимание и особено отношение, което предполага задълбочено вникване в самата тема. Ние научихме много подробни факти относно живота на Левски, много лични негови преживявания, много негови тързания, които разбрахме от неговото тефтерче и от спомени на негови съратници, като например Иван Драсов, един много близък до Левски човек, който в своите писма, в своята кореспонденция го описва като една личност, която е символ, която е просто един своеобразен пантеон на българската държава. Така че ние се докоснахме до много ценни факти, научихме изключително много нови неща, които не са споделяни до този момент. Именно това тефтерче всъщност на Левски съдържа много съкровени негови мисли. Аз предлагам сега да видим една от тях, която вие сте включили в филма. В своя бележник обикновенно човек пише понятни само за самия него неща, но думата народе и четирите въпросителни към нея прониква дълбоко в емоциите на истинския българин и се усеща някак много дълбоко. Мнозина твърдят, че Левски се опитва да подчертае колебанията на народа и сякаш със своите въпросителни той го пита къде се намира в тези размерни времена, къде се крие, защо се крие и не излезе на полето да се бие за това, което го определя като българин. Тези мисли актуални ли са днес, според вас? В днешно време много хора смятат, че тези мисли не са актуални. Но всъщност сред младите хора има много голям интерес към изграждането на една стабилна ценностна система. И това и завета на Левски смятам, че е доста актуален, защото всеки се опитва да бъде по-добър човек. Всъщност много млади хора смятат, че трябва да изградят здрава ценностна система, да имат принципи, на които да държат и действията им да бъдат оправдани, да има да са целенасочени. Не случайно двамата с Никола участваме в най-различни конкурси. Ние се опитваме да обогатим както самите нас, както нашите съученици, така и хората. Да им дадем надежда, че всъщност в младото поколение има млади хора, зрели, които са готови да се трудят за държавата си и да я развиват. И за другата документална лента, всъщност, която припомня най-трагичните събития в човешката история, имали сте среща с български евреи, които са били свидетели на този процес? Аз предлагам сега да чуем какво казаха те пред вашата камера. На 1943 година, когато насилствено изселваха евреите към лагерите на смъртта, баща ми, майка ми и аз тръгнахме към пощата, за да видим какво ни очаква и нас. И майка ми плачеше, баща ми беше много тъжен, а аз не разбирах защо, защото бях много малка. С какво ви помогнаха тези срещи? Това всъщност е живата памет, живата връзка, която все още ни напомня за тези събития. Един от въпросите, които ние поставихме в нашата продукция е дали човечеството си е взело поука от тези толкова трагични събития. И аз смятам, че именно с тези срещи с хора, които могат от първо лице да ни разкажат, дори не само за тази тема, ние се стараем винаги да осъществяваме такива срещи, но точно това ни помага от първо лице да се докоснем до техните спомени, до техните преживявания и най-вече до техните емоции, които
успяват на нас и не само и на нашите зрители да въздействат по един необикновен начин. Какви бяха творческите предизвикателства пред вас, когато изработвахте тези филми? Всъщност, като предизвикателство срещнахме обработката на филмите, тъй като ние сме опитни, създали сме изключително ценни материали, но нямаме достатъчен опит. И може би в бъдеще ще се развием и ще преодолеем тези трудности. Може би най-лесно беше да напишем сценария, защото ние много добре знаехме какво послание искаме да оставим с тези разработки. И целта ни беше главно да достигнем до повече млади хора и най-вече да чуят нашите думи и поуките, които са оставили личностите и съответно събитията след себе си. Смятате ли, че сте успели да реализирате тези цели? Аз лично мисля, че успяхме. Ще продължим и за в бъдеще да работим по същия начин. Но фактът, че тези две разработки са оценени на национално ниво с две първи награди, мисля, че говори достатъчно за въздействието, за... Нека да видим и грамотата от първото ви място. За цялостния принос, който ние сме оставили с тези две наши разработки. Те стигнаха изключително много, стигнаха до изключително много хора на тези две национални конференции, понеже бяха ученици от цялата страна, много наши връстници, дори и по-малки ученици, за които беше едно изключително преживяване да видят толкова иновативен и различен начин на поднасяне на такава информация за Холокоста, за тези тежки събития и за личността на Васил Левски. Благодаря ви за това участие. Успех ви пожелавам. Нека да имате още направени и реализирани такива филми. Ще ви очакваме отново при нас. Продължаваме с още постижения. В Солун в края на септември 18 ученици ще се състезават в младшата група на най-голямото училищно състезание по английски език в света – Kangaroo Global Linguistics. Варненката Дария Дамянова е сред тях, след като спечели златния медал за ниво А1 в националния кръг. Състезанието се провежда вече 18 години и дава шанс на талантливите ученици между 8 и 18 години да проверят знанията си по граматика, лексика и разбирането на английски език. С Дария Дамянова ни срещат Светлана Ганчева и операторът Цветелин Цветков. Дария Дамянова е осмокласничка от гимназията с преподаване на чужди езици Йоан Екзарх. Преминала е през вътрешноучилищния кръг на състезанието, в което участваха над 7000 ученици от цялата страна, а на финала победи при най-младите. Обича да рисува, слуша музика, излиза с приятели и не се състезава заради победата на всяка цена. Записаме моята класна. Тя ме записва на всичко и аз съм изключително благодарна, понеже ако тя не ме беше записала, аз изобщо нямаше и да ми хрумне. Аз редовно си учех, да уча повече, за да се класирам. Просто не съм се подготвила конкретно за състезанието, просто си учех редовно. В състезанието по-трудното ми беше писмената част, защото трябва да се използва лексика, трябва много да се внимава, трябва да се броят думи. Аз и на втория кръг начирах да спечеля, отидах, защото ходихме в Казанлък, аз и още две момичета, аз до сега не съм била в Казанлък. И беше просто много забавно и аз затова отидах, за да се забавлявам. И сега не мисля да отида с... Естествено, че искам да спечеля и ще дам всичко от себе си, но не искам да се натоварвам с очаквания. Според Дария, подготовката в училище е достатъчна. Трябва ли все пак да се полагат и допълнителни усилия, когато предстои състезание? И от време на време полагам, когато виждам, че не разбирам материала. Нали, естествено, питам госпожата да ми дообясни нещо. Но като цяло мисля, че не. Просто редовно учене това е, което се изисква. И... Да слушате какво ви казва госпожата, защото тя не ви го казва излишно или за да ви тормози, тя ви го казва, за да знаете.
за финала, тъй като той е доста далеч, чак септември, искам да поддържам нивото. Това означава, че и лятото трябва да се упражнявам доста също. Възможно ли е изкуственият интелект да направи знанията на Дари и съучениците излишни? Не, определено не. Има някои неща, които изкуственият интелект не може да ги преведе както един човек. Състезанията обаче са много важни, защото участието в тях позволява да видиш къде си в момента и какво имаш още да учиш. А още по-важно е да учиш чужди езици, макар и да не е лесно. Определено не е лесно. Изисква страшно много търпение, труд, старание, учене. Досадно е, но си струва. Защото езиците отварят страшно много врати. Аз, например, искам да уча в чужбина. На английския ми отваря врати към англоговорящи държави. Журналистиката ми харесва. Журналистите разговарят с много различни хора всеки ден и предполагам и вие научавате нещо ново всеки ден. Езика, както всяко друго нещо, дава знание. Езика дава свобода, езика дава култура, възможности също. По интересен и атрактивен начин децата от детска градина Маргаритка опознават Варна и морето. Проектът «Моят град, красив и безопасен» предлага разходка с представяне на всички забележителности във Варна и учи децата как да се придвижват безопасно по пътищата. Основните сгради и места са нарисувани от самите учители в градината по стените на подземно помещение, което вече е превърнато в макет на града. Нашият екип присъства на един от пешеходните турове за разходка във Варна. Нека видим. Приятели, предлагам ви да си направим една разходка из нашия красив град, за да разгледаме неговите забележителности. Групата води Ивет, а за безопасността на децата се грижи полицай Стоянов. Разходката започва от сградата на детска градина Маргаритка, преминава през летище Варна и едно от училищата в квартала. Всички деца се движат заедно, пресичат само на пешеходни пътеки и разпознават пътните знаци. Следват сградите на пожарната, полицията, общината и библиотеката. Децата се запознават с историята на всяка от тях и научават за различните професии на хората, които работят в знаковите обекти. Господин полицай, можете да разкажете нещо за екстази сградата? Тази сграда се нарича Историческия музей. Историческия музей в град Варна е близо до общината. Построен от братята Шкорпио, малко след освобождението на България. Първоначално е било девическо училище, където са учили само момичета. В него са просторени много предмети, които разказват историята на града. Още в него можем да намерим най-старото злато на света, открито край град Варна. Още има детски учебен музей. Благодаря ти, господин полицай. Разходката продължава към кукления театър и катедралния храм Свето Успение Богородично. Катедралата в Варна е най-голямата църква тук. Намира се в центъра на града. Строежът започва няколко години след освобождението на България, а и първата литургия е отслужена 6 години по-късно. А преди 21 години медните губета са боядисани в златна боя. Следват часовниковата кула, ЖП гарата, дворецът на културата и спорта, известен сред варненци като спортна зала. Тя има кръгла форма на капитанска шапка. Построена е за 2 години преди 55 години, 1968 година. Там се провеждат много спортни състезания, много тренировки, както и много концерти. Проектът включва още сградата на Военноморското училище заедно с планетариума в двора й. Тя е от най-красивите сгради в нашия град. Там се учат бъдещи капитани и механици. Познават съзвездията с помощта на звездите. Те намират пътя към дома.
Децата ни водят и до един от символите на града. Морската градина с богатата растителност, езерото с лодки, паметниците на велики български личности, аквариума и планетариума. Той се намира в морската градина и е открит преди 55 години. В него има планетариум и обсерватория. В обсерваторията се наблюдават звезди с помощта на мощни телескопи. Там също се провежда обучение по астрономия. В планетариума деца и ученици могат да наблюдават Млечния път. Над 5500 звезди, съзвездия, комети, както и движението на планетите сред звездите. Пешеходният тур завършва с морска гара и яхтеното пристанище на брега на Черно море, където децата си припомнят и морските обитатели. Всички сгради са нарисувани от самите учители в градината. Проектът «Моят красив и безопасен град» започва в първата година на пандемията по идея на Пенка Геннадиева. Тук имаше склад. Тъмен, мрачен склад и имаше място само от едната врата до другата да се мине. Но с тази идея, с амбицията нещо да сътворим, просто се случиха чудеса. Само за седмица тук беше вече всичко разчистено и започнахме с проект общ, кои сгради ще включим в този дълъг коридор. Аз сега много се вълнувам, защото виждам всичкото това в действие и как децата се радват на всичко, което виждат, нали, свързват го с обекти, които са виждали в града, вълнуват се, разказват и знаят толкова много. Ето това беше идеята и тя се сбъдна, как да не се вълнувам. В помещението децата се обучават по безопасност на движението и околен свят, като познават реалната градска среда и обогатяват познанията си за живота. Освен, че децата имат възможност цяла зима, докато навън е студено, те да се раздвижват, да карат тротинетки или велосипеди, могат да учат правилата за движение, могат да обогатяват своите знания за обектите в любимия си град. Освен това, съвсем наскоро започнаха да търсят и буквите, които са изписани по стените на това помещение. Буквите, които учат с фенерче и се забавляваха истински, защото в тъмното помещение те не очакваха, че могат и по този начин да търсят нещо тайно, скрито, нещо, което не са забелязвали досега. Всеки ден откриват нещо ново. В края на разходката децата получиха подарък – специална книжка, направена от екипа на градината, с илюстрации на сградите и обектите, с историята за тях и рисунки за оцветяване. С тези кадри завършва предаването «Знание БГ от Варна». Приятен ден!